Прости, до днес не те обичах, тъй както заслужаваш ти. Съвсем ми беше безразлично дали съм ти любим. Прости. Дори не те и забелязвах, че съществуваш покрай мен. Не те ревнувах, нито пазих. Живеех с тебе ден за ден. И честичко сам в други влюбен. Не страдах от страха нелеп, че може и да те загубя и да се влюбя тъкмо в теб. До днес. Но днес, незнайно как тъй, един случайен джентълмен ти хвърля поглед, че за кратко, и ти направи комплимент. Дали на мен те им се стори, или пък тъй си бе, не знам. Но пръв път друг ми заговори, че имам хубава жена, че е харесвана, че грее с особен чар, очи и глас, че другите съзират в нея, той, що не досъзрях аз. И го съзрях в един миг. С хубост, невиждана те аз видях. Нима ще те изгубя. Си викнах сам в адски страх. Нима, но нещо по-нелеко удари мисълта ми с чук. Какъв скъперник е човекът. Цени безценното до него. Едва, щом му посегне друг.